Мандатът ще бъде връчен. Какво ще се случи? Изпълнен? Ще го приемат ли? Ще го задържат ли? Ще разберем сега. Все повече се твърди, че 49-то народно събрание е изчерпано политически и не може да се стави управленско мнозинство. И в тази ситуация аз реших да връча третият мандат на вашата парламентарна група. Да, най-малобройната, но и демонстрирала неведнъж ясни последователни позиции. Смирничев, на вас е по реда на последяване. Да, добре. Да, в случая да. Връчваме този мандат с две ясни опции. Тук е записано, че ако вие желаете да оползотворите мандата, трябва да се върнете до седмица с кандидат за министър-председател или имате втората опция да обявите вашето решение, да го върнете още сега. Така че моментът е ваш. Заповядайте. Благодаря, господин президент, госпожо вице-президент. Благодарим за доверието. Напълно разбираме трудната ситуация, в която ви поставиха с тези абсолютно ненужни промени в Конституцията. Промени, против които Има такъв народ гласува. За съжаление, в това Народно събрание нашите гласове бяха твърде малко, за да можем да спрем това нещо. Мнозинството, което прие тези промени и по-специално правителството, което управляваше през тези 9 месеца, ние отдавна сме определили като вредно. Затова се радваме, че тази 9-месечна агония приключва. Благодарим отново за доверието, но ние през всичките тези 9 месеца декларирахме, че за нас това управление е порочно и трябва да се отива на избори. Там да решава суверенът. Някои определят изборите като, чухме, като хаос, като ненужни. Вчера чухме, че изборите, за съжаление, щял да решава народът. Ние не мислим така, мислим, че изборите са най-висшата форма на демокрация. Така че, господин президент, госпожо вице-президент, ще задържим тази папка само още няколко секунди. Преди да ви я върнем празна с неизпълнен мандат, защото това е най-правилното за България. Пожелаваме ви сила и мъдрост и от тук нататък нека да решават хората. Благодаря. Ами, аз споделям вашето убеждение, че един от най-големите пороци на отиващото си управление бе драстичното разминаване между думите, изречени преди и по време на изборите, и сглобката, която се сътвори в последствие. И искрено се надявам, че начинът, по който всичко това свършва и с реквиема, който вие поставихте на това управление, с връщането и на третия мандат, това ще послужи за един наистина урок на всички, че заговоренето на едно по време на избори и заправянето на точно обратното след тях винаги се плаща цена. Искам да използвам присъствието на медиите и да обявя, че веднага след традиционното кафе с партиите започвам среща с всички потенциални министър-председатели. Днес, утре, ако се наложи и в почивните дни. Отложил съм и наситената си международна програма за следващите 10 дни, която включваше посещение на чужд президент и моя официална визита в чужбина. Така че, както и вчера заявих, ще направя всичко възможно този процес по сформиране на служебен кабинет да бъде ускорен. Благодаря. Приятен ден на Мария. Видяхте, президента Румен Радев връчи третия проучвателен мандат на Има такъв народ. Те го задържаха само няколко секунди и след това го върнаха, така че вече е ясно, ще има предсрочни избори. Преди това обаче президента трябва да назначи служебно правителство. Както успяхте да чуете, президента ще направи интензивна процедура. Започват срещи с